Здравей. Как ты ходишь? Тело Петрова. Тело Петрова. Здравей. Как ты ходишь? Вы по-вашему, ну как ты видишь? Из старого сбора на 2 года. The shadow bodies are flying. I wonder how they sleep at night. Ти си най-голямата награда за мен днес и не само. Искам всички, които имат някакво желание и изобщо да участват, където е да внимателно да се погледнат и да ми чуят какво ще кажа. Това е силен, това е страх, това е истински артистка сцената в момента. На това всичко аз казвам от факта. Аз бих се обзаложил, че ти ще победиш. Майки, които е дърз. Задължителното изкуство в България ще добива много, защото ще ви се налага да се налага заедно с сцена. Аз вече ходих. Не ще купа тогава. Благодарим за
know what's going on.